момиченце, разкажи какво се случило. Елза, кажи ти нещо ласкаво. Скъпа поданичка. Ама защо говориш така по-краски? Тук всички сме свои. Извинявай, момиченце миличко, аз без да искам. Кажи ни какво ти е. Зад завесата, зад която се криех, имаше дупчица. Какво? И през тази дупчица аз видях вашето лице, принце. За това ли се разплака? Ами да, вие съвсем не сте Кай. Разбира се, че не съм Кай. Аз се казвам Клас. Защо си решила, че се казвам Кай? Стип си милостивия принц, но аз лично чух как днес принцесата викаш. Кога беше това? Следобед, помниш ли, първо играхме на майка и дъщеря. Ти беше майката, аз дъщерята. После на вълка и 7-те козлета. Ти беше 7-те козлета и така се развика, че моя баща и повелител, който спеше следобедния си сън, падна от леглото. Добре, по-нататък. След това ни помолиха да играем по-тихо и аз ти разказах историята за Герда и Кай, която чух в кухнята в нашата брана. И аз започнах да те наричам Кай. Тъй, кое си ти, момиченце? Принцет, аз съм Герда. Какво говориш? Ама че работа. Така ми се искаше вие да сте Кай. Как може така? Какво мислиш да правиш по-нататък, Герда? Ще продължа да търся Кай, принцет, докато не го намеря. Браво, слушай, наричай ме просто Клаус. А мен Елза. Ми говори на ти. И на мен. Елза, ние трябва да направим нещо за Герда. Дай да я наградим с синя лента през рамо, орден с мечове, панделки и звънчета. Това съвсем няма да й помогне. Къде мислиш да ходиш по-нататък, Герда? На север, боя се, че Кай го отвлякла снежната кралица. Смяташ да ходиш чак през снежната кралица? Да това е много далеч. Ами, какво друго ми остава? Елза, знам какво да направим за Герда. Ще дадем на Герда 4 врани коня. Врани, И една карета. Карета! А ти, Елза, ще дадеш на Герда кожухче, шапка, маншон, ръкавички и топли бутушки. С удоволствие, Герда. На мен изобщо не ми е жал. Аз имам 489 кожуха. Сега ще те оставим да се наспиш, а на сутринта ще заминеш. Не. Няма да спя, много бързо. Ти си права, Герда. Аз също не мога да понасям да ме карат да спя. Веднага, що получих половината царство, изгоних от него гувернантката си и ето скоро ще удари 12 часа, аз още не си лягам. Но Герда е много уморена. Ще се наспя, ще си почина в каретата. Добре. Благодаря ти, Елза, благодаря ти, Клаус. Вие сте истински приятели. Никога повече няма да влизам в дворец. Направо тръпки ми побиват. Ако сега се появи прадядо, ще е неприятно. Как ще трябва да разговарям с него? Стъпки. Да, това е той. Здравейте, прадядо. Какво, кой? Моля ви, само не стегнете. Аз съм виновна за дето сте се скарали за следващи. Ма ти какво? Да не мислиш, че съм Ерик трети отчаяния? Защо, господине? Не сте ли? Не съм. Пред теб е Ерик 29. Чуваш ли? А вие какво сте за това, господине? Ти какво? Подиграваш ли ми се? Ти знаеш, че когато се разгневя, даже и космите амантията ми я стръгват.